Европейския съюз. Сега, тук в студиото е Явор Колев, бившият шеф на киберполицаите в ГДБОП. Здравейте. Здравейте. С вас ще говорим много по темата за киберпрестъпленията и киберсигурността на гражданите в страната, но преди това вие видяхте видеото на Натали. Как ще коментирате защо България се превръща в един от водещите фактори за този тип престъпления в Западна и Централна Европа? България не е водеща в тази област, просто тук разполагаме с хора, които владеят езици. Работната ръка е по-евтина, разбира се. При изпълнение на такъв тип киберпрестъпления множество държави участват. Да кажем, България участва с такива агенти в кол-центрове. Тези платформи, които измамните платформи за инвестиции се намират се хостват в други различни държави и жертвите са в трети държави, както видяхме в Германия, Австрия и други западноевропейски държави. Много пари ли трябва да се измъкнат през тази схема и много пари ли получават съответно българските агенти в кол-центрове? Българските агенти не получават. Организатори са обикновено израелски граждани, а както видяхме и сръбски. Те получават основния пай от прихода. Българските участници са на заплати. Те в някои случаи твърдят, че дори няма умисъл в тяхните действия, че те са вярвали, че участват в легална услуга. Да, легална услуга, но след като не използваш личното си име, след като използваш чужда самоличност, е близко до съзнанието, че се извършва някаква престъпна дейност. Това разпиляване, така да се каже, на участниците в тази организирана престъпна група, в тази организирана престъпна дейност, има за цел да затрудни разследването. Но благодарение на инструментите правните на Европейския съюз, каквито са европейски заповеди за разследване, европейски заповеди за арест, както виждаме, те се използват много ефективно. Аз по времето, когато съм ръководил тази структура, ежемесечно сме работили съвместно с различни представители на прокуратурата и разследващите органи в тези държави и сме изпълнявали такива заповеди за разследване. Темата за неосведомеността дори на изпълнителите е много интересна в контекста на едно изследване, което беше проведено от агенция Тренд за киберкултурата на българите. Изследването показва, че цели 64% от българските граждани се чувстват неосведомени по въпросите на киберсигурността. Едва 30% смятат обратното. Вие сте такова впечатление ли сте останали за целият период на работа, която имате до момента? Защо сме толкова неграмотни по отношение на киберсигурността? За съжаление, не се обръща достатъчно внимание при информираността на обществото по отношение на киберсигурността. И както се знае от статистиката, около 90% от успешните кибератаки се дължат именно на човешка грешка. А какво означава човешка грешка? Означава ниска степен на осведоменост за такъв тип престъпления, за такъв тип атаки. Неспазване на елементарни правила за кибергигиена. За пароли ли говорите тук? Говоря и за пароли, отваряне на прикачени файлове към писма от неизвестен източник, които активират зловреден код на компютъра ни. Последване на линкове, които ни изпращат в социалните мрежи, в месенджер. И това също е предпоставка за заразяване на устройството. Неизползване на антивирусен софтуер. Виждате в статистиката, която се показва от изследването, че повече от половината от потребителите не използват антивирусен софтуер. Трябва да се използват сложни пароли. Трябва да се използват различни пароли за различните акаунти. Социални мрежи, акаунти, да, които ползваме. Но това са правила, които всеки от нас знае и въпреки това не ги спазва. В изследването видях, че според проучването около 5% от респондентите са били жертва на такова престъпление, поне те признат. На мен обаче ми се струва доста малко този процент. Абсолютно. Различни са причините. Ние дори не разбираме кога участваме. Различни са причините да се случи така. Ние разбираме, ако сме станали жертва на някаква компютърна измама, при която сме загубили финансови средства, но ние можем да станем обект на киберпрестъпление, на заразяване на компютъра ни с, както споменах при тези похвати, които използват престъпниците, последствие нашето устройство, нашия компютър или мобилно устройство да станат част от ботнет,
от мрежа заразени компютърни системи, чрез която се извършват последващи престъпления, които са DDoS атак. Разбира се, не, защото това няма умисъл в действията ни. Отговорност носят тези, които организират такъв тип атаки. И пак казвам, ако ние станем част от такъв бот, от такава мрежа, нашите устройства обикновено са заразени с такъв софтуер, който контролира цялата информация, която се намира на нашето устройство, в това число кореспонденцията ни в имейлите, пароли, потребителски имена за интернет банкиране и всякаква информация, която може да си представите, как би се използвала и как би ни ощетила. Какво е решението? По-строги регулации, по-строги наказания за киберпрестъпниците, образование на децата, ако щете още в началото училище? Това изследване на Съюза за стопанска инициатива е изключително ценно, защото то е за първи път се прави в България за обикновени потребители. Не става дума за експерти, каквито има такива проучвания. То е много полезен инструмент за държавата, за публичния сектор, а и за частния бизнес, защото сега в момент, в който и бизнеса, и държавата работи за дигитална трансформация, е необходимо да се види до каква степен тези, които ще извършват тази дигитална трансформация, са компетентни и какви са рисковете пред дигиталната трансформация. Обучение на първо място трябва да има. Има такива академии, които могат да обучават различни от най-ранна детска възраст и различни други слоеве на обществото. Да използваме, да аутсорсваме киберсигурността на нашата компания или на съответното, тъй като това е много скъпо занимание. Има такива компании, които се занимават с киберсигурност, да аутсорсваме тази дейност, за да можем да бъдем защитени от кибератаки. Но трябва да кажа, като казвам обучение, да, имам предвид и малките деца. То трябва да започва от съвсем ранна детска възраст. Те живеят, вие знаете, в тази дигитална среда, да, те живеят, от самото начало. Аз мога да дам пример с моята малка внучка, която е година и 8 месеца и тя е постоянно с устройството, влиза в различни платформи, в YouTube и там се забавлява. По-голямата ми внучка на 9 години вече има профили в социалната мрежа, но това става под контрола на родителите. Изключително важно е. А кампанията Пази детето в интернет, в която участвам и аз, през последната година и половина успя да стигне до 130 000 деца, да ги запозная с опасностите, които съществуват в интернет и да ги научи как да се пазят. Това е изключително важно, но ние сме стигнали до 130 000 деца, децата са много повече. Министерството на образованието трябва да предвиди съответното обучение още от най-ранна детска възраст. Пак казвам, последните групи в детската градина от първи клас, не казвам обучение по киберсигурност, това е обучение по безопасен интернет. Обучение, информираност и повече поглед на родителите над това какво правят децата в интернет, за да се предпазим от опасностите на киберпрестъпленията. Явор Колев, бив шеф на ГДБОП, ни беше на гости. Благодаря ви много.